Своите възгледи за комуникациите и лидерството сподели заместник-кметът на район Северен доктор Красимир Асенов по време на уебинар, организиран от Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите. Мнение по темата «Лидер или последовател, изборът е твой» споделиха експерти от академичните среди и бизнеса в рамките на уебинара. Може би единствено аз от привилегията да бъда обучаван като дете и младеж от доктор Юрдекова. Доктор Юрдекова. Не само познания, но и вид презентация на всичко това, което говорите вие в момента. Като младеж имах удоволствието да се уча от вас. Да се уча на това, което с голяма любов предавахте на нас, на своите ученици, в легендарната търговска гимназия, тогава беше икономически техникум. Не само познания, вие ни предавахте едни модерни кодове, представителите на меките науки, като мен антрополозите, знаят какво значи това. Модерни кодове и то като вид на комуникация. Външния ви вид, поведенческите модели. Вие бяхте пример за нас. Голяма част от нас с голяма любов посещаваха икономическия техникум, защото знаехме, че ще ви срещнем. В изказването на академик Димитров, на ректор Иванова, на професор Славянска, на професор Стоичкова, както разбира се и в изказването на доктор Юрдекова, може да се проследи една светла нишка, която води към нашето верою. Онова, което като колектив под една или друга форма се опитваме да презентираме заедно и всъщност, което предзадава и моята теза, която накратко ще ви я представя. Комуникация и лидерство. Дали има готови рецепти? Тази тема е засегна и професор Славянска. В миналото, в древността, надявам се, че академик Димитров ме чува, имало периоди, в които голяма част от човечеството, приблизително преди 3000 години започва четмото и писмото, да го наречем. Преди това периодът е бил безписмен, но ако погледнем назад в историята, ще видим колко много лидери съществуват, тези, които са извели цивилизацията, човешката култура от тъмната епоха. Затова, говорейки за тази светла нишка между изказването на всички мои колеги, аз намирам едно поляризиране относно обучението, което касае двете симбиотични и лидерство. Двете категории няма като зададена като определение. Всички са вариативни. Какво е комуникация? Да, след малко ще ви кажа какво е лидерство, но интересното е, че самото лидерство, дефиницията окончателна, единна, приета, верифицирана, не съществува. Вариации е много. Както примерно за културата. 500 дефиниции. Така и за лидерството съществуват безброй определения. Основното в една комуникация е предаването на информация. Ако няма предаване на информация, всъщност комуникация не съществува. Липсата на определена категоричност в това, когато обект А предава информация на обект Б, самият този процес на предаване на информация съществуват важни категории, които обикновено тихо мълком така, преминават през всички онези школи, курсове за лидери и така нататък. Така нататък. Обект А създава една информация, която е кодирана.
Тя се насочва към обект Б под кодирана форма. Дали обект Б ще успее да декодира тази информация, ето това е голямата роля на лидера. Под каква форма информацията ще бъде предоставена, за да може да бъде декодирана и де-факто да се осъществи процеса на комуникация. Скоро в един сайт Leadership.bg, мисля, че беше, прочетах нещо, което от една или друга форма ме накара да се свържа с редактора, който се оказа мой състудент. Там се говори ясно, че авторката, мисля, че беше Теодора Димитрова, че лидерството е разговор. Това ме свежда на мисълта, че самата комуникация, както се опитват и да покажат, самата комуникация като процес е словесна, вербална. Като администратор от висшата администрация на града, близо 20 години, когато е идвал човек при нас да започне работа, без да сме осъществили още вербалната комуникация, пред мен застава един човек със своите модерни кодове. На всичките сега, които са по-важните. Посланието, което ми изпраща човек, кодове, аз ги дешифрирам. Обликлото, начина по който се движи. Така че аз категорично отхвърлям тезата на част от нашите колеги, които водят семинари, обучения и акцентират това, че комуникацията сме обяснили кинесичните движения. Кинесиката. Движението на тялото. Това е един уникален инструмент за предаване на информация, който е съществувал хилядолетия преди да бъдат създадени самите вербални отношения и предаване на информация. Кинесични движения. След това може да говорим за проксемиката. Проксемиката, това е една наука, която изследва дистанциите между физически тела. Не е еднакво и не е различно по време на комуникация Нима това не е комуникация. Всъщност е ролята и на самия лидер. Самия лидер, след малко, разбира се, ще разясня, познава тези методи, не само вербалните. Познава кинесиката, познава проксемиката, а може би голяма част от вас са чували и за хаптиката. И косва, потупва по рамото. Комуникация, която по никакъв начин не може да бъде и не е задължително да бъде заменена с вербалност. Околесиката, това е контакт с очите, визуалния контакт. А то всъщност е 70% от комуникацията, която и от информацията, която ние получаваме от външния свят. Трудно мога да преценя действията. Присъствал съм, разбира се, преди няколко месеца на един такъв курс, чисто от любопитство, защото част от моите служители бяха обучавани по тази тема. Но всичките тези, които изброих, без определено фиксиране върху този начин на предаване на информацията, а как можеш да бъдеш един добър лидер, ако не познаваш и кинесиката, и проксемиката, и хаптиката, и околесиката, която първият поглед, който влиза в твоя кабинет на улицата, той толкова много говори. Той толкова много казва. И всъщност имах един ментор, който преди много години ми казва, когато човек реши, еволюционен план, разбира се, да започне да лъже, той създаде вербалното общуване. Защото много по-малка вероятност има движението на тялото,
да ви излъжат. Така казваше, думите са създадени, за да заблуждават. Разбира се, че това е пресилено, но акцента ми върху комуникацията е, разбира се, ще спре до тук, за да мога да дам възможност на другите. Ще кажа няколко думи за самото лидерство. Разбира се, професор Славянска, разбира се, ректор Иванова и нашия президент говориха в тази насока. Лидерството, за да го развиеш, би трябвало да имаш семето на лидерството. Защото всички сме съгласни, че професор Славянска, не всеки може да бъде лидер. Както самата практика, както самия живот го показва. Не всеки може да бъде. Но дали тези, които притежават потенцията, дали тези, които имат скритото семе, дали ще намерят начини кой да го развие? Ето тук идва нашата роля на индивидуалната работа, за която ще говоря след малко. Лидерството, скъпи колеги, е баланс. Тотален баланс. Някой, ако обучи един въжия играч, както старите българи са ги наричали джамбазите, по едно дълго въже, колкото и да му го обясним с теорията, няма как да стане акробат. Няма как да стане добър въжи играч. Затова хиляди часове той ще стои до своя ментор, за да балансира, за да знае краката и пръта в каква посока да изтика. Затова казвам, лидерството е преди всичко баланс. И не само. Той е динамичен процес. Той е процес, който няма вечни лидери. Лидерите са ограничени. Ментално, знаете, лидерите се изхабяват. Лидерите са ограничени темпорално, времово. Затова, за да бъдеш лидер, би трябвало да следиш всичките тези динамики, които са около тебе, за да можеш да не изгубиш позицията си на лидер. Обучението, вкарвайки го в една теоретична рамка, е много изменчива. С часове се изменят формите на комуникация, технологиите, предавайки нещо, което е било, нещо, което е било ликвидно преди година, две, три, в днешни условия, това ще подведе онзи, който е обучаем, ще го подведе с старите разбирания, с старите методи. Казваме, че лидера трябва да бъде до степен експлицитно отворен към новите, той да бъде цивилизация. Комуникацията на всички нива. Голям набор от познания за теорията и практиката. Теорията сме наясно. Практиката кой ще предостави? Как ще обучи един лидер практически? Тук вече е ролята на нашето училище, на нашето висше училище, което да поеме онзи индивидуален подход, който да прецени нивата, който да покаже до степен, в която обучаемият да поеме това и да знае. Разбира се, че в него дали ги има тези качества на лидер или ги няма. Крайната цел, този, който е мултидименциална като наука, не може в рамките на една наука ти да възпроизведеш лидер. Науките, методиката, задължително трябва да бъде мултидименциална, тя трябва да бъде многонасочена. Защото точните науки, твърдите науки, създават неща, които са за практиката, за технологиите. Меките науки, ако погледнем исторически назад, ще видим, че хора, които са обучавани по меките методи, най-пресния, най-хубавия, най-легендарния пример за Аристотел и за неговия ученик Александър Македонски. Мекато обучение, добрите лидери, преди всичко са хуманитарно насочени. Те са философи. Аз малко математици познавам, които са световни лидери. Но познавам световни лидери, които са преминавали школите на хуманитарните науки, на социологиите, на антропологиите, на филологиите. Моите уважения към точните науки. Но така или иначе, създаването на един алгоритъм,
се възпроизведе готов модел, штампа, матрица за лидер, е кауза пердута. Няма такъв. Попадне човекът, който е обучаван на правилното място, на правилното място, където се обучава, колеги, по ренесансовия модел, по онзи модел, който създава една личност енциклопедична, защото ние може да дадем ноу-хауто и нашето ноу-хау на нашето училище, на нашето висше училище, ще бъде точно този ренесансов модел. Да създадем технология, по която всеки човек, всеки наш ученик, студент, да бъде обучаван по онези методи, които ще изградят вътре в него алгоритъма. Онзи алгоритъм, който той знае. Първа, втора, трета стъпка. Познанията може да кликнем и да ги получим на готово. Но в момента, който ние създадем един естествен лидер, който да бъде с енциклопедични познания, лидер със самочувствие, че е бил обучаван от достойни ментори, от достойни преподаватели, той е наясно със себе си. Той може да оцелее във всички части на науката, на технологиите, защото той притежава алгоритъма. Той притежава оня философски камък, който под една или друга форма създава в него всички онези необходими качества, които, колеги, ако искате, може да го погледнете. Тези качества ще го изтикат напред. Ще го изтикат, защото обществото има нужда от лидери, но от лидери, които притежават този философски камък. Така че аз, като антрополог, мога много дълго да говоря за тези меки методи. Благодаря за вниманието.